Няма да ви изненадам, когато ви кажа, че през вратата на нашия кабинет често влизат пациенти, по чиито лица са изписани болка, дистрес и отдалече се личи, че голямо бреме тегне над техните плещи. Такава беше историята със Светла. Млада жена, страдаща от силни болки в кръста, с доста тежки кризи през последните 2 години. В разговора ми с нея разбирам, че тя е пробвала какви ли не терапии. Много физиотерапия, инжекции и сега вече обмисля направата на операция. Болката силно е засегнала най-елементарните дейности в ежедневието й. Връзването на обувки, завъртането в леглото и причиняват дистрес и дискомфорт, който продължава за дълго време. Тя дойде при нас с надеждата да открие най-новия метод, най-новата машина, нещо, което да реши проблема мигновено. След дълъг разговор, много активно слушане от моя страна и изграждане на един терапевтичен съюз, ние със Светла се разбрахме, че ще превърнем възстановяването в процес. Истината беше, че с малки стъпки ние бавно, но сигурно я водихме към нейната цел. Именно това да може да се наслаждава на живота, без да обмисля всяко едно следващо движение. Така един ден Светла, развълнувана и с широка усмивка на лицето си, влезе при мен. Аз много се чудех каква е причината да бъде така озарена, а тя ми спомена, че за пръв път е успяла да си върже връзките на обувките. Нещо толкова малко и просто беше запалило онази искра и надеждата за пълно възстановяване беше върната. Уверявам ви, че след тази малка победа последвах още много други. Сега Светла се движи, тренира и се наслаждава на живота. Промяната не винаги може да дойде внезапно. В случая на Светла, възстановяването беше процес. Процес, който се гради на основата на търпение, доверие, подкрепа и много разбирателство.